Хайде, лука, народе! Хайде! Какъв лук? Биса! Приповядам. Който не вярва да дойде да опита. Карам си аз сасчето и тихичко си мисля да напусна та страна, в Русия да отида. Там да мога с две пари двечки да си купя, за да карам лучеца и кат да не ме спира. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида. Всеки гледа ме и ме подиграва, а пък после теб не ме лука като продавам. Общината иска ми паре за патента, а ухото, братко мой, всеки го преследва. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида. Общината иска ми паре за патента, а ухото, братко мой, всеки го преследва. Общината иска ми паре за патента, а ухото, братко мой, всеки го преследва. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида. Ох, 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 в Русия да отида.